Искам такава палка полицайска. Тук не знам как ще я извадим. Що? Ей, брат, штуката! Електро се обърнем. Гледай какво е, Това е стая фалеш. Не знам, Кузов, не знам, що си го пожела. Не знам. Те от под нас, брат. Какво става? Гъзай това. Какво не, остай, бати штуката, човек. Не знам. Брат, страх ме. Страх ме, фално страх да знаеш да видях. Али! Та тук 5-6 кила. Не знам колко, ама беше огромно, видели? Къде ще сложим? Не знам какво ще правим, трябва да излизаме. Дай да държиш ти нагоре. Чакай да изморим малко. Измори, айде. Не бързи, направим, не искам да се обръщаме. Ема гледай какво правим, баце, гледай тя не тегли. Я къде, голема? Гледа. Али! Ти се опаши, нали? Гледай, какво правим? Та ще моли да държа, еш да пикава, али не знам какво ще... Гледа. Тя е огромна. Трябва да идем, там мога да излеземе. Давай излезем, айде ще излезем там. Как бе? Чакай, мирвай. Мале, бати штуката, човек. Ще питам баща ми. Беги. Не тук. Чай му кажа, Какво му казва нещо? Трябва да се измъкнем от тук, това няма шанс да го изкараме. Само търве лодката запе. Мое ми. Мое. Гледай, какво е, бе? Кузов, какво ще правим, бе? Къде тази жилка, бе? Бе, няма късам нищо, бе. То закачи голяма штука и ще какво да правим, бе? А това бе. Огромна, бе. Огромна, бе. Майко. Лапвай, вика да лапваш. Чакай, стой, казвам, че... съм, бе. Това е поне 5-6 кила риба, не знам това. Не, штука е, 100%. Штука е. Мали огромна цеци. Гледай. Маму. Имаме, ама това е голямо, бе. Това не е сола, не е такова, не е штука, мали. Това е штука, бе, огромна штука. Мали поне 5 кила, брат. Не знам какво да правим, имаме кипче. Гледай го, къв звере, бе. С кипчето. С кипчето, бе. Чакай още малко да се поумори. Умори, мали. Да не влаза в това. Не, тук сме на широкото, няма къде да иде. Ма това какво риба е, бе? Това не е штука, бе. Как ще не е штука, бе, баце? Това само не запе лодката, нещо да направим лодката. Това е колко ръката ми, теко. Хубава риба. Идете доста през работите. Ще мине, ама чакай, че... Ще е проблем. Ще фанем, Това го прибия стоягата, само се обърнем. Мали! Тя е огромна. Дръжи. Държи я. Чакай, че отива под лодката. Не. Абе, Дръпа са. Виж са, Иване, трябва някакси да я влачиме към брега и да излеземе. Това не мога да го изкараме иначе. Чакай колко кръка ми, бе. Тя е огромна, това тук на лодката ще... верно, бе, бак ти рибето, аз такова нещо съм виждал. Ама сега си по-леко, така измория. Мали, огромна. Малък. Колко е малък, бе, дай го, бе, къде е, бе? Го тук те. Това ще го такова, бе. Ще моя, бе. Айде, пробвай. Давай, ти си. Бегай. Малко леко, дали да изморим малко? Ние поизморим, не знам. Чакай, стой. Мали. Не. Това апе, бе. Апе ми. Много силно, Давай да го изкараме навънка. Как навънка? Дръж и го дърпай, ама леко. Разбираш, аз ще го дърпам с лодката. Дай. Дръж. Това е единствения вариант. Аз не виждам друг вариант. Не ме пускам нищо, само държа. Ама не там по-време нагоре, къде сме си? Не, тук те. Това фана нека. Чакай, тук е. Ама не дръж... Ама виж какво става? Трябва леко да навърташ. Ама не мога. Ячка. Така, Дай. Чакай, не дай така резко. Тук ще излезе, брат. Там да. Мали. Това ще е голяма работа, ако изкараме. Давай се върти. Давай да държа. Не приближавай по черипа при мен. Добре. Така го държи. Мали, гледай какво прави, бе. Само сте малко да дръпне жилка, ако успее. Така те още малко да такова. Мали, брат.
Излагаме това и го имам четири пъти, бе. Теко ще умре от кеф. Али! Чакай, дръж я. А закачал се добре. Дръж я. Ще бъдем за още една. Дръж. Снимай после. Снимам, бе, би трябвало това да снима. Сега трябва малко намалиме и да... Давай. Там трябва... Не, там няма мое. По-нагоре. Дай, бе. Къде по-нагоре, бе? Ще прибием, бе. Малко да може да излъжем аз тук, да изкараме това ще го голямо. Караме, бе. Къде? Тук, бе. Мали, брат, си ма приби. Тук е падава, бе. Това е... Айде, бе, дай върти, бе. Тази къса. Не, бе. Тук е. Ея, иде. Давай, по-бавничко иде. Май приятно, след това момче се притеснявам. Това е тази риба. Тука. Това трябва да внимание запет, че това го заперите направо, брат. Откине мръвка. Къде може да излеем тук, що да е мое, бе? Няма мое тук. Май много голямо. Дъжд сега, да я теглим нагоре, бе. Още. Мамо, какво е това, бе? Беги по-назад да я пусти. Това е ритна на мене, бе. Е така те я дръж. Тя вече си плава. Май яду съм край мене, че. Там някъде бърже. Ще изморим, а? Би трябвало вече да... да... Гледай някъде тук в тия коняците. Няма. Запала добре? Не да тегли така много да не скъса. Иначе е запала добре. Ние сега трябва мориме яко. Дори си такова нещо, бе. Не. Трябва да го лакираш. Тая глава после. Не знам. Чай да изкараме, че направо... бах този змей. Гледай къде мога да се излезне, по-нагоре ще е. Бах ти е пичната битка. Ми да, но... Това май да рибия става, рибар става, брат. Чакай, не дей така, не дей. Я виж. Мамо. Е така те е. Давай, кома тук, Дамя. Чакай. Какво е това рибека, ето наме, бе. Извадим това. Ще го извадим. Задължително. Не са толкова просто. Чакай. Давай, карай нагоре. Дръте, звъни. Давай сега. Не дърпаме я, дай ми това. Не толкова близко, че рипа, бе, тя рипа, давай. Давай. Нагоре. Чакай, ти не към мене. Дай я назад. Давай. Това е. Това е страх рибара да рибих са. Това е, дръж я така. Мамо. Дръж я така. Сега дърпаме нагоре, че има къде излеем. И тя запала много яко и пътуват. Не върти така чак толкова много. Аре, няма ли някъде, бе, баго? Не натискай, не давай зорно, дръжта под напрежение, така да не... Тя сега на течението нагоре под напрежение. Ще извадиме, това е поне 5-6 кила, момче. Камерите да я видя после. Това е колко кръкавица, ако казвам се. Никой сега лодката ритна. Дръж я така, дръж я. Тук стение, моля. Тук не. Да, нагоре. По-нагоре. Мали, гледай, на 20-15 метра от мен. Върта ли ширка така? Да. Аз сега стенли карат това, я въртат, държат това и гледам назаде. Той гледа. Много далече отиде. Дай, напри да дръпнем малко. Трябва да я поприбереме малко. Давай, че ще... Да, бе, айде, бе, човек. Запри са. Леко. Много далече от тия стенли, да ева. Дай на мене. Дръпай. Айде, после смисъл. Седи, бе, ти мога прикаваме, седи. Това е бати емоцията, бе, май, айде. Зера, виж кола. Това е шла риба, бе, цеко. Това е огромно нещо, бе. Ако закачи 16 килари бе да виж па тогава какво? Всеко ловил всеки, бе. Къде е близко ли, бе? Тук ли, бе? Не знам, тук някъде. Чай, къде ще може да вземем. Тук, стига.
Стига толкова, стига, не, ти трябва повече, не бе. Не, още малко трябва. Дай 14 сака, не, дай. Чакай, трябва Ей, това ще да е близко, как над това мога запе, бе, човек. Ми ще запе ми. Запе, не бой се, бе, гребете го скипчето. Абе, страх ми е, че то е много голямо човек, не мога да Ей, скипчето. това го къркъви и то маника лодката стек. Стане тук като сриба меч. Дай, стига толкова, стига, дай ми го. Добре, Дай, дръж. Хайде, давай, сега те отиваме нагоре. Бързи, майче, довека къде мене. Нищо, бе, тя се умори и ще ти излезе. Ма ние вече половин километър я влачиме нагоре. Прави ви пируети, бе. Не чак така, не чак така. Не, добре. Обърни я малко, бе, ще щупиш въдицата, не дай така. А така, малко по-надолу. А така. По-назад дай сега малко. Въдицата. Късто ли над водата, бе? О, чакай да им къде излезнем, че... Тук, мале, ево. Близко ли е? Абе не бе, добре. Добре си е там. Тя добре да държа. Еми, тиче? малко по-назад. Еба не мога, че лодката ще удариш това. Не бе, самата въдица по-назад я завърти, да не е толкова гъната, разбираш, я се не щупи. Е така те, да. Близко ли е, бе? Не бе, добре. Дай излагаме, тук е. Тук не мога. Тук е, бе. Не мога, тук е там те има едно по-широко, там отиваме да излагаме. Дай, много е далеч. Айде, сега те се натегаме и ще... Айде, ходете си, ще си мъж после. Ма трябва да я придръпаме, дай на мене. Давай, карай си ти леко. Тук е. Тук е. Не. Ами, я придръпай ти. Там широкото, дай. Вижте се на кут. Далече ли много? Далечко. Трябваше да фана майски пчето. Не бе, тук. Не приближава много бързо, аз ти казвам, че ма страх. Там трябва да идеме, видиш. Да. Ще идем. Майко, това живот тук е през себе. Теко се скефи много сега. Къде е, бе? Дай върти са. Дай държа. Къде е, бе? Близко е, давай върти. Дай ми вода, тук някъде е моята вода. Давай, ети вода, бръжа, айде, че ти врете устата, да. Чай, че ми прелепна устата. Ма бръжа. Давай. Дай. Тук е близко, карай, бе! Карай, бе! Тук е близко, стига толкова, бе, Стенли. Чакай малко, бе. Стига, бе. Не бе, да не мога да се завърне тук по... Да не мога да се завре по... Какво направи, бе, човек? Тук е, бе, трябва... виждам я. Дай, стига, че скочи тук, бе, брат. Дръж. Стига, върти. Дай, върти. Това е големо рибе, мамо. Така. Еба си змея е това. Се връщаме за още една. Не тръгваме. Ще седем, че не да си има работа. Дай, извадим тази, стига. Не я върти, оставя малко да се дърпа леко надолу. И по-малко подръпай самата въдица. Така леко и после отпускаш. Това те я мъчи. Ма леко да не... Да се качва много яко. Абе все пак. Тук ли? Тук те мисля, да. Ма ще трябва да видим как да стане работата, да изкараме първо лодката. Да, бе, ти ще скараш и аз ще стана така. Ти лодката ще видим. Дай да видим. Бързи. Чакай. Тук долу някъде. А пак го изтегли има. Бе. Малко много далеч. Близко ме, а? Близко сме и те там е по принцип и колата, ама тук ще ни е по-удобно да изкараме тази риба. Дали? Така мисля. Това сега тягаш го прибия, май. Няма го прибиваме, ще си го таковам да си умре достойно. Това го помним да е.
Аз се прикарам в града. Ще го снимка. Всеко ще снима сега тия. Не повече от 5 метра не приближавай. Кажу скочи при нас, бе, човек. Бари му майката, не му вера, бе, ей. Дай да държа. Чей само вие къде е? Ей, дръж. Тя е много изморена, виж. Ние не сме ли, ама виж мене. Че съм вирвола. Шляпа яко. Така ти има некъде много здраво. Отстрани. Мале, баси звера. Тя е се вирвола, брат. Давай, излазай. За близко трябва. Май е това риба, да сме сигурно. Трябва да мога да я изкараме, то това ще... Изкараме то по по-лесно, колкото това ке правим сега. Как от брега ще я изкараме? А? Ето кипчето, нямаш и такова. То е манинко. Ще изкарам, ще видиш. Къде да идем? На долната или на горната? Айде, чавай, че деки отият тук си няма. Сега прибита тази риба вече. Дай на мене. Къде сме? Ето къде трябва да идем. Ще изкараме, не бой се. Тата лодка ще може да изкараме. Да, бе, да. Я виж, рибата къде е. По-добре. Я дръж ти с греблата. Дръж бърже. Греби. Дай. Ей, как ги такова, бе? Ей. Чакай сега. Как стават работите, дева? Я, свали това. Чакай, краката. Стой сега. Ще фанем. Давай сега с кепчето и да видим с кепчето, но трябва да може да излезнеш някак си, не знам. Али, стой. По-скоро. Чакай малко. Я дръжа ти, аз ще пробвам да излезна. Да. Така. Не му дръпнеш? И тогава ще изкарам. Чакай да пробвам аз да изкарам лодката. Али, това е тази риба, брат. Много повярвам. Динозавър. Така. Ето, внимателно. Вижда нещо, фали котвата. Фали котвата го слушаме. Да. Айде, тук тя си е закрота. Чакай сега, чакай малко. По-бързо, ако можеш да изтвари. Ами ако мога и по-бързо бих, ама... Давай. Дърпи му бърже, айде. Дърпи това го скарам на брега направо. Стой. Така, дай сега с кепчето дръж. Дай ми въдица, ти вземи кепчето. Не, направо ще скараме тук на тревата, бе. Стой. Дръж с Стой да влиза кепчето. на дръпната. Много е голяма, бе. Стой, дръж така. Какво дръж? Къде е кипчето? Его е. Леко чантата ми, къде сте пива, брат? Не съм видял, извинявай. Не, ама аз тия такова са... О, да. О, да! Баси звяра. Тък му я изкарах, баце! Тък му я изкарах са. С това, с Стенли. Значи около... Беги, това и... Мали, изкараме на тук, няма какво стане, няма как да излезне повече. Али. Бе, изкарах я направо тук, лодката изкараме и го дръпнах с тя изморена. И направо си той с въдица, тя дръпнах по връвта и той излезе, го изкарах го отгоре. Мали, стой. Това е огромно. Това е огромно. Ще минем, хайде, това ми е по път.
Чакай, стой, това не е истина. Това не е истина.